Единственият начин от тук нататък да се преодолее тази криза е да се последват тези две стъпки. ГЕРБ направи първата стъпка в това, че си оттегли техния кандидат. Сега трябва да направят и втората стъпка, да могат да гласуват за друг кандидат, който има шанс да събере мнозинство. Надявам се, че ако всички партии следват тези два подхвата, и аз затова вчера призовах всеки да си избере кандидат, който мисли, че е смислен, че може да бъде уважаван от целия парламент, от друга политическа сила. Трябва да излезем от тези тесно партийни рамки, за да минем в следващото ниво на решаване на проблемите. И аз вчера това, което видях, е, че на хората просто им омръзна да следят и да слушат кой каква партийна номинация, кандидатура, подкрепи, не подкрепи. Имаме толкова... Не, само да кажа, толкова проблеми имаме да решаваме, че наистина аз вече чувствам се и аз безумно, че продължаваме в тази дискусия. Нека се следват двата пътя. Първият е да се оттегли кандидатурата, второто е да се помисли кой от другите политически партии може кой да се... Кой е другия? Кой човек според вас, господин? Кой че? Ще потърсите ли контакт с Бойко нас... Борисов, за да решите не, въпроса? Господин Петков, да, при нас... Да ми отговори, не, само... Ще потърсите ли контакт с Бойко Борисов да решите въпроса? Вие го бяхте поканили в парламента. Ние сме готови сме да говорим с всеки в парламента, но в куларите на тази сграда. Борисов не е всеки. Ще потърсите ли контакт с Бойко Борисов? Нека да ми отговори. Ще потърсите ли? В тази сграда само. Едни и същи хора се опитвате да гласувате. Все пак, според вас, кой би бил един истински консенсусен кандидат, от който да се обедини? Аз мисля, че беше умна стратегия. Ние подадохме лидерството в това. Оттегляйки кандидат на първата политическа сила и на втората политическа сила, даде възможност това тясно политическо мислене да се излезе от него. Сега въпросът е, и ние това призовахме днес, да се гласува за кандидат, който мислиме всички, че е най-достоен. Искрен Митов каза, че това може да е Надежда Йорданова отвън. Смятате ли, че тя е такава личност? Да, аз лично вярвам, че и в Демократична България има много достойни хора. Ние подкрепихме Вигенин, както видяхте, така че има хора в този парламент. Благодаря ви. Това е...